Здравейте, колеги! Лятото е горещо, но и темите, които вие предложихте да коментираме по време на новата ни среща, също са много горещи и много важни. Този път ще започнем нашата работа с една от най-важните и най-конфликтни на моменти теми. Темата с атестирането на персонала, атестирането, оценката на труда, както на педагогически, така и на непедагогическия персонал. Една от най-важните части на модерното добро управление на учебното заведение е да направим правилна преценка за ефекта от труда на нашите колеги, преподавателите и непедагогическия персонал. Ще ви запозная с различни системи за атестиране в сферата на образованието, като ще се спрем и на един съвършено нов за българската реалност инструмент, какъвто е портфолиото. Портфолиото именно като механизъм, като инструмент за атестиране, за оценка на труда на педагогическия персонал. Освен това ще коментираме проблемите, свързани с дисциплинарната отговорност. Ще покажем как работодателя може да разработва вътрешните нормативни актове в учебното заведение, свързани с дисциплинарната отговорност. Как да бъдат създавани нови ангажименти, нови задължения на преподавателите и на непедагогическия персонал и как работодателя да търси отговорност от тези служители, които не изпълняват своите задължения. Ще се спрем и на многобройната и разнообразна съдебна практика, за да покажем как съда се отнася и какви са изискванията на съда към действията на работодателя, свързани с дисциплинарната отговорност. В последните месеци беше направено едно изменение на Кодекса за социално осигуряване, което касае и правото на работодателя в учебните заведения да пенсионира педагогически и непедагогически персонал. Тази промяна създаде много сериозни проблеми в много учебни заведения, затова искам да се спрем на нея. Заедно с това ще коментираме възможностите за ранно пенсиониране на педагогическия персонал, промените, които бяха направени в дейността на учителския пенсионен фонд, както и възможностите за пенсиониране на непедагогическия персонал. Последната тема, която ще коментираме на нашата среща, е свързана с имуществената отговорност на работниците и служителите. Ще се спрем на проблемите на ограничената и на пълна имуществена отговорност, начина по който работодателя може да търси такава имуществена отговорност, задълженията на работника и служителя да опазва имуществото на работодателя и отговорността му за увреждане на това имущество. Ще коментираме, разбира се, и съдебната практика, свързана с имуществената отговорност на работниците и служителите. Много теми, но всички те са свързани с доброто управление на учебното заведение. Затова ще се радвам да се видим отново.